Да подредиш ценностите си е като да подредиш светлината в сърцето си. Днешното утвърждение е аз допускам изобилието. Днес Ритуал 22 е посветен на нашата ценностна система, защото за да получим истинско изобилие е важно целите ни да бъдат в хармония с нашите морални ценности. Задачата е лесна и проста, но силна. Влезте в Google и напишете списък с 240 ценности. Оттам изберете 10 до 15, които усещате близки до себе си и след това ги подредете по важност. Когато имате този списък, стеснете избора до топ 5 от най-важните. И накрая сведете всичко до 1, 2, 3 ценности, които ще ви помогнат да изградите живот в изобилие, в съзвучие с сърцето ви. Споделете в коментар: моята най-важна ценност е. Очаквам да прочета твоето вдъхновение.